Бюджетът е станал заложник на амбициите за влизане в еврозоната, а не толкова на политическата криза, коментират икономисти. Поред тях е реалистично новият бюджет да влезе в 3% дефицит. Проблемът е, че без прият национален бюджет, ние нямаме общински бюджети. Без прият общински бюджет, ние не можем да извършим предварителните действия по плана, т.е. нали, това са обследване, това са консултации, това са най-различни предварителни разходи, които трябва да бъдат направени, които в момента са стопирани и всъщност забавяме изпълнението на плана. И това, че ние ще урежем инвестиционните разходи, ако все пак решим да забавим самото изпълнение на плана, означава нали, заплаха от санкции. Бизнесите, които ще бъдат засегнати от вдигане на данъците или ограничаване на помощите, вероятно ще реагират с протести. Очакванията са в рамките на 2 месеца да бъде приет редовен бюджет. Това е не риск, ами по-скоро гарантирани протести от гилдиите, които ще бъдат засегнати. Нали, става дума за хотели и ресторанти, става дума за останалите гилдии, които да речем в момента доскоро получаваха енергийно подпомагане, или другия вариант е да вземем да урежем пенсиите. Имайки предвид, че времето е много кратко за изработване на изцяло нов бюджет, допускам, че най-вероятно този бюджет, който е предложил от служебното министерство, ще бъде преработен в тази посока, за която си говориме. Ще се вземат някои от предложенията, вече които фигурират в проекта бюджета, и при всички случаи, според мен, новото правителство ще вкара бюджетния дефицит в рамките на 3%. Експертите подчертаха, че икономическата ситуация в страната зависи пряко от гласуването на редовно правителство.